Председателката на Латвия и Елизавета Постяная, надявам се да го казах правилно. Много чаровно момиче. Без груби грешки до момента. Избор. Класическа музика, много добре подобрани упражненията, така че да подпомогне представянето на гимнастичката. Повторение на майсторство с улавяне с търкаляне в самия финал. Отново във всяка една трудност с тяло имахме усложнена работа с доизпълнение и по този начин да се изкачва нагоре. 22-100 за обръча на латвийката. Най-високата е оценка до момента.